Днес продължаваме серията, която започнахме през изминалата седмица, а именно топ 10 избор на родителите на Carnival Kids. Знам колко е трудно на майките на момчета да намерят нещо качествено и красиво, не само за първия учебен ден, а и като цяло в облеклото за момчета, но ние от Carnival Kids сме се погрижили да не ви липсва избор. Именно за това днес ще ви покажа няколко официални предложения, които самите вие класирахте от 1 до 10. Започваме с този красив класически стилен комплект, който се състои от бежев панталон с бяла риза и папионка. Има и тиранти, които, ако желаете, може да сложите. Хубавото при него е, че ръкавите могат да се нагъват и ако е по-топло времето на 15 септември, на детето да му е по-комфортно и може да стане един прекрасен избор за вашите младежи. Следващия сет, който избрахте, е доста по-елегантен, като тук предимството е, че може да го използвате не само за първия учебен ден, може да го облечете на вашето детенце за някакъв друг повод, който предполага да е елегантно в този стил. Тук имаме няколко части. Класическия панталон, който е с ръб, сако с брокатен елемент. Комбинира се с кърпичката, която е в джобчето на сакото. Нелек, който подчертава талията на детето. Ризата е класическа, бяла, като и при този комплект ръкава може да бъде нагънат. Един избор, който според мен е много красив за първия учебен ден и е универсален, защото може да го използвате и за други случаи.